Чудотворната икона на Пресвета Богородица тръгва към Бургас при извънредни мерки за сигурност. Светинята напуска Националния исторически музей и ще бъде изложена за поклонение в църквата Николай Чудотворец в Морския град. От години в бургаския комплекс Меден рудник няма църква. Сега обаче амбицията е именно тук да бъде построен вторият по големина храм в България Николай Мирликийски Чудотворец. Именно в него ще пристигне чудотворната икона на Богородица. Иконата ще бъде поставена за около месец в един от най-странните за сега църковни храмове в България. Това е на храма на свети Николай Мирликийски, който е построен в груб строеж до бетон, включително в най-новия комплекс на Бургас Меден рудник, в който живеят 110-120 хиляди души. Надеждата е миряните да помогнат с дарение, за да бъде завършен църковният комплекс, за изграждането на който са необходими 2 милиона лева. Говорим за храма и три сгради около храма, които включват неделно училище с три класни стаи, библиотека, читалня, компютърна зала, конферентна зала за 100 човека, концертна зала за 100 човека, лекарски кабинети за социално слаби, кухня за социално слаби за 100 човека. В момента храмът е на груб строеж. Голи бетонни колони, неизмазани пот и тавани. Иконостасът е от картон и пластмаса с принтирани снимки на икони. Въпреки това, жителите на комплекса го посещават с вяра. Ние сме голям комплекс тук, толкова много хора и просто няма как да няма такъв храм. Трябва да има, защото не е много далеч да се съм чак до центъра, няма къде се молят хората. Само за довършването на църквата са необходими 500 000 лева. Като почетен гражданин на Бургас, реших да направя нещо за този храм, да им дам тази икона и да си съберат сами пари с помощта на Света Богородица. Ако всеки мирянин пусне по 5 лева, ето ти 500 000 лева, с които напълно ще завършат храм. След 30 август иконата ще замине за Созопол. За новините на Нова, Цеца Алексова.